И така. От голямата разходка заслужаваме по един сладолед да опитаме. Ма поне от истинско млеко. И не е скъп, колко е 15 крони. Няма сме. Не бе, няма. Кой ще се кара? Видите, не дразват ми. Няма. Ето ма и мене с сладоледа. Обаче заслужавам. Направо се от истинско млеко. Намираме се в магазин Билтема. Разходихме се и на излизане се почерпваме по едно сладоледче. Колко са 2 евро? Евро и 40. Ама за какво? Треля. 30 крони са 3 евро. 6 евро. Направо перфектен сладолед. Така магазин пак. Виж как е плътен. Не е като тия нашите курсово млеко. Те учи работех още, защото тук ще затварят. Виж. Взема ли кутийка за уискито? За двека. Се разтопи докато до камена. Виж какъв е. Голям. Сладолед. Къде е? Остава си цапаш тениската и отиде. Ето е продавачката ни. Хапваме и си ще вървим.